Здравейте хора, аз съм Сара и днес ще играя Weird Life Park Mobile, ето тази игра, с тигърчето. Ето така, то просто ще пречи на камерата. Да. Сега го натискате, за да направите света или нещо такова. Не мога да снимам 15 минути, защото един клип, който направих, той не стана, защото беше повече от 13 минути, повече от 15, т.е. беше 15 минути клипа, ама нещо не ще да се качи този. И си направих някакви си настройки на моят бензинчето и вече когато снимам клип може да се вижда. Ама трябва да гледам направо в камерата, а пък ако гледам в екрана. Тихо, тихо. Добре. Добре. Ако гледам в екрана тук, в екрана, ми се отклонява. Не гледам направо в камерата, а ако гледам направо в камерата, ще ми е трудно да правя. Вижте, тук е заключено и ако го натисна това, отключите. Сега е заключено. И тук, например... Ето тук мога да го поставя. Не, тук да го поставя. Да. О, да. Кажи. Да. Да, пак вече чете книжка. Ето, мали. Така ще го обърна, за да не пречи на камерата. Чао! Ми е неудобно така. Ето тук аз ще си такова. Ще си поставя такова. Не, ще ви покажа ето това човечето. Донася на служителите, т.е. на хората, които поставям. Ето на тези хора. Отива и поставя нещо, за да... Така. Ето този човек ми е най-важен, защото той храни животните. Така. Клипът ми ще бъде малък, кратък, защото... Така да го поставя. Не знам къде. Тук си избирате на височина. Тук много ми бъгва, когато така го маркирам. Много ми бъгва наистина. Това ще ви демонстрирам за какво е. Първо поставяте ето това. И ето така на горнището. Вижте, това е много яко. Ето така маркирате. И го правите или надолу. Гледайте колко е яко като стълки. Така мога да поставя. Но нищо. Ето така, ще се го правя. Ето това. Ще всички животни го искат. Ето така. Ми да, някъде готино. Това е мост. Сега ще ви обяснявам какви неща. Какво правите или нещо такова. Това е мост. Ще ви демонстрирам. Ама от тук ще трябва да направя. Да бе, аз не забрах, че отключих. Трябва да заключа. Хора, излизайте. Заключено е, когато показва този хикс, значи е заключено. И... Давай. Вижте, поставяте ето това е пътечката. Само че не може да минават хора. И сега е толкова дълго ще бъде. Да махна дърветата. Вижте как по-бързо да махнете нещата. Ето това взимате и ето така маркирате. Натискате тикчето и го махнете. Това, което не го искате, например. И сега...
Гледам в камера. Добре. Сега взимате това. Ето това. И правите такова. Ето така. Надолу. Тикче. И взимате това, къде е топката и лапичка. Ставяте кранчето с водичка тук, за да не ви пречи, когато е така, така, не. Ай, какво го правя с това? Добре. Много ми е трудно е така да го взема. Така, разкръвам го. И сега ще напълни това мястото, ще напълни, да. Напълни се вече. Ще трябва да махна дървото. И пак ще трябва да чакам да се пълни. И нищо. Пак отивате тук горе, най-горе. И така правите. Айде. Просто бе. Да бе, вижте. Не можете ето така да направите. Тоест може само, че така трябва веднъж да натиснете тук и вече се получава. Така. Така е от тук през мостчето. Хората могат да се минават. Ако искате, разбира се. И сега ще отворя, ще ви демонстрирам, ще ви кажа. Макар малко да е скучно. Клипа ми може да е малко скучен. Ама... Това е птица. Не мога да я поставя и да я махна. Хора, ли, ако знаете, да ми кажете как да вземат тези животни, които са в сиво. Аз му искам това. Щраусът и другите, садката, кита, мечката и другите животни. Без маймуната, защото маймуни много не харесват. Е така, ако ми кажете, много ще се радвам. И сега, още какво да ви казвам. Да, тук. Да, сега ще ви покажа как хората минават през това. Има и минали? Не. И сега ще минат. Но, и сега аз направя настрани малко пътечка. Ето вижте, че хората минават. Сега да направя така маничка пътечка, отклон или нещо подобно. Така. Ей, заваля дъжд, как не харесвам да вали дъжд. Защото много шумли. Я чакай, че съм. О, да бе, тук съм си пуснал едно някакво. Я чакайте малко хора. Ей, сега ще пусна клипа. Защото съм се сетила за едно нещо. И здравейте хора, така. Пуснах музика така. Малко за да не е толкова скучен клипа ми. Защото 100% ще ми е скучен. Малко да включи музика. Да не ви скучава много. Защото не искам клиповете ми да са скучни. Може да са ми скучни и вие да коментирате, да разбера какво не ви харесва в клиповете ми. Значи малко ще трябва да приключвам тук. Да, това ще се отчета всичко.
Трябва да снимам, значи сега поставям такива. Взимате ето това, май беше, да. Тук поставяте. Тук хранителен магазин. Магазин. Тук рибеш, аквариум, такъв, може да се купят рибки или нещо такова. Тоест не вие хората, които се разхождат в зоопарка. Така, тук кофичка. Кофичката трябва да е тук, до магазините. Това така и не разбрах какво е. Така могат 4 да се съберат, защото така. Мисля това да заклипа, защото не знам колко мога да снимам. Може, ако искате да продължа този клип, ако искате да снимам на тази игра, клипове, напишете го долу в коментарите, дайте ми лайк нагоре и до скоро, хора!